Значи, като е сложно, един начин да се махне. И се маха просто, така. Като го отвориш, се маха просто. Ако яйото не може да се разглоби, като е така, развиваш въженцето и просто изкарваш и яйото. Сега, как се слага? Ето този край на лъженцето го разтваряш. Лично. Този край. Развиваш. Примерно развиваш. Ей толкова би трябва да е достатъчно. Смеш яйото. Така. И дърпай постоянно. Тук обикновено се набира, ако развиваш още малко в тази част, за да се поправи женцето и после завърташ яйото наляво, т.е. ще се затегне. Така го завърташ, точно да се затегне и си готов. Другия начин е просто да вземеш така и върху лагера да се научи да го сложиш или върху каквото е там, осли, зависи, и просто затягаш, затваряш. То като спре. Като спре, то там. Не го пренатяга, защото ще го развалиш. И това е. И вече си навиваш така, примерно с пръста. Хоп, и навиваш. Това е.